Здравейте! Аз съм Зоя Чакарова, Бахов терапевт. Това видео ще ви запознае с биографията на доктор Едуард Бах, създател на най-нежната и най-деликатна терапия. През пролета на 1930 година Едуард Бах започва ново начало в напълно различна посока. Интуицията и чувствителността му от дълги години го потикват да тръгне по тихи пътечки, зелени гори и поля и да осъществи до край мисията си. Тръгвайки, той не знае какво търси, но е убеден, че ще намери простичък начин за лечение, защото лекар ще бъде самата природа. Доктор Бах приема лекуването като божествено изкуство, не като професия, привилегия за тези, които го вършат. За него здравето не е търговска стока, а свещено право на всеки индивид. Затова до края на живота си не взема пари, нито от бедни, нито от богати. Щедростта му е безгранична, като любовта. Той даваше повече, отколкото имаше, споделят пациентите му. Благодарение на дарения, той е в състояние да продължи мисията си. Създаване на най-нежната и деликатна терапия. Убеден е, че истинските лекарства не причиняват остри реакции, нямат противопоказания, не са мъчителни за приемане, могат да се ползват от новороденото бебе до умиращия старец. Една ранна пролетна утрин доктор Бах се разхожда сред природата и осъзнава силата във всяка капка роса. Вижда в нея събрана душата на растението, защото слънчевите лъчи, действайки чрез течността, изтеглят цялата нейна сила и магнетизъм. Да се събира росата и да се правят лекарства се оказва не най-подходящият начин за създаване на лекарства. Затова той решава да откъсне няколко цвята, да ги постави в стъклен съд, пълен с изворна вода, и така да престоят няколко часа на директна слънчева светлина. Така открива нов начин за приготвяне на безвредни и въздействащи лекарства. Това е начинът на простотата, за който той винаги е мечтаял. Простотата на великите неща. В нея се включва 4 елемента – въздух и вода, огън и земя. Земята, за да отгледа растението, въздухът, от който то се храни, слънцето или огънят, да даде възможност да се предаде неговата сила, водата, да събере тази сила и да бъде обогатена с благотворното магнетично лекуване, пише доктор Бах в една статия. Този лесен и достъпен начин за приготвяне на лекарствата доказва, че истинското знание се придобива не чрез човешкият интелект, а чрез интуицията да вижда и възприема естествените, прости истини на живота. В гореспоменатата статия доктор Бах пише: нека простотата на този метод не ви отклони да го възприемате и употребите, защото колкото повече напредвате в своите изследвания, толкова повече ще схващате простотата на цялото творение. Скоро той написва и книгата си "Излекувай сам себе си". В нея обяснява, че болестите не се дължат на физически причини, а на известни обезпокоителни настроения или състояния на ума, които пречат на щастието на индивида. Ако тези настроения продължат дълго време, водят до разстройство на функционирането на телесните органи и тъкани. Всяко разстройство на ума или продължително безпокойство, страх, притеснение не само нарушава спокойствието, но се предава на физическото тяло посредством нервите и по този начин се създава болестта. Доктор Бах достига до извода, че човек е надарен с мъдростта и знанието, необходими да го ръководят през земният му живот, чрез интуицията и инстинктите му. Всеки мъж, жена, дете са интуитивни, въпреки че малко хора се възползват от този дар. В писмо до приятел той споделя: това, което се нарича интуиция, е ни повече, ни по-малко. Освен това да бъдеш естествен и да следваш собствените си желания, както едно щастливо и здраво дете. Никога да не пречеш на щастието на другите, нито да позволяваш на теб да пречат. Самият доктор Бах е напълно ръководен от интуицията си и в работата, и в личния си живот. Винаги е себе си, естествен и спонтанен, и напълно незасегнат от обстоятелствата или от други хора. В "Излекувай сам себе си" подчертава важността на щастието, което проистича от това човек да се обляга върху мъдростта на собствената си божественост
И щом умът възвърне своето естествено състояние на щастие, тялото автоматически се прочиства от всякакви страдания и болести. Новите лекарства и есенции, извлечени от цветовете на растенията, помагат на пациента да се освободи от негативните емоции, които причиняват болестта. При лекуване на болестите различните лекарства са необходими за съответните типови хора, за определени състояния на ума, независимо от физическите болки и оплаквания. Лекува се състоянието на ума или настроенията до възвръщане на нормалното състояние, тогава болестта си отива, независимо каква е тя. Доктор Бах категоризира различните настроения и емоции, от които страдат всички типови и всички възрасти в 12 състояния на ума. Страх, ужас, безпокойство, нерешителност, равнодушие, обезкуражаване, прекомерна загриженост за всичко, слабост, недоверие в себе си, нетърпение, прекален ентусиазъм, гордост или дистанцираност. През 1928 г. доктор Бах приготви лекарство от мимулус. Използва го за пациенти, чието главно състояние на ума е страх. Клематис дава на равнодушните, сънливи типажи. Слабонога препоръчва на нетърпеливите и раздразнителните. Това са първите 3 лекарства от всичките 38, които той открива през годините, воден от любовта към хората и от вътрешния си глас, интуицията. Получените резултати оправдават новата Бахова теория, че признаците за лекуване на болестите са различните състояния на ума или настроенията, а не физическите симптоми на страдащия. Не само болестите, лекувани по този начин, изчезват, но общото здраве на пациентите бързо се подобрява и те придобиват щастие и интерес към живота. Години наред доктор Бах работи при екстремални условия, на границата на бедността, съчетавайки намирането на нови лекарства и лекуване на всякакви заболявания, единствено с капките под непрекъснатите удари от страна на главния медицински съвет. Нищо не е в състояние да го отклони от пътя. На заплахите, че ще му се отнеме лекарското звание, доктор Бах отговаря с писмо. Аз и преди съм уведомявал съвета, че смятам като дълг и привилегия на всеки лекар да учи и напътства болните и здравите как да се лекуват. Оставям напълно на вас решението относно мерките, които ще вземете по въпроса. След като съм доказал, че билките са толкова прости за употреба и така чудно и ефикасни при лекуване, аз напуснах ортодоксалната медицина. Целият живот на доктор Бах е живот на служене и даване. Целта му е да направи терапията на болестите съвсем елементарна и проста и по този начин да изчисти страха от тях. Доктор Бах е имал навика да казва: искам да стане просто като това. Гладен съм. Ще отида в градината да се набира нещо за ядене. Оплашен съм и не съм добре. Ще си взема една доза мимулус. От 1930 до 1936 година той употребява само билковите лекарства при всички болни и резултатите напълно оправдават убеждението му, че истинските лечители са в природата. Факт, който е бил признат векове преди това, когато билките са били единствените лекарства, използвани от човечеството. Доктор Бах открива 38 неотровни билки, чисти, прости лекарства, есенциите от които лекуват безболезнено, без опасни реакции у пациента, без странични ефекти, дори и при неточно предписание. Те могат да бъдат употребявани както самостоятелно, така и съвместно с други начини на терапия. Доктор Бах получава отлични резултати в случаи, в които опитностите на ортодоксалната медицина не успяват да помогнат. Упорити и дълготрайни болести понякога се подавали на лекуване за изключително късо време. Дългогодишен приятел на доктор Бах споделя: една характерност в неговата работа бе алтруистичното му желание да помогне на човечеството. Той нищо не търсеше за себе си. Намирането на всяко ново лекарство го изпълваше с радост и благодарност към Създателя на всички неща. Той се смяташе само за инструмента, чрез който идваха лекарствата.
В едно писмо, след като бе разисквал лекуващите свойства на ново лекарство, доктор Бах писа: това не е моя работа. Да бъде прославен онзи, който ни дава знание, за да помагаме на човечеството.